Италианският остров Сардиния е с население 1 650 000 и площ от 24 квадратни километра. Корабът ни акостира в центъра на неговата столица Каляри и лесно ще обиколим пеша. Бялата сграда с двете осмоъгълни кули е кметството. Строено е през 1899 година след конкурс на 53-ма архитекти от цяла Италия. Десетина минути пеша нагоре по хълма се намира старият град, наречен Кастело, с тихи, тесни улички и старинни фасади. В триколки, като детски играчки, местни екскурзоводи развеждат туристи. Рошева котка им се чуди на къла, както и аз. Една от известните забележителности в Каляри е кулата с слона. Наричате така заради малкия слон на фасадата й. Кулата е висока 31 метра, с дебели зидове, а площадката на върха й осигурява видимост във всички посоки. Няма как да те нападнат неочаквано на такова място. Сградите в Каляри са строени толкова нагъсто, сякаш не са една до друга, а една върху друга. Фасадите им са семпли и пожълтели от времето. В стария град се издига катедралата Санта Мария. Местните я наричат просто Дуомо. Строена е в романски стил през 13 век от жители на Пиза. Реконструирана е в бароков стил през 17 век. Величествената й фасада в неоромански стил само изглежда стара. Всъщност тя е добавена чак през 1930 година и е вдъхновена от катедралата в Пиза. Срещу катедралата има очарователно площадче с паметник на Свети Франциск, покровител на Италия. Над него, като декор от филм, се е надвесила вехта сграда в тъмно-розово, строена в стил барокето през 18 век за знатната фамилия Асквер. Пожелавам ми по-добри времена и се сбогувам с град Каляри.